Продължаваме с разговор за ситуацията в Столичния общински съвет. След като с 3 месеца закъснение местния парламент се избра председател и комисии, кризата продължава. Областният управител на София Вяра Тодева върна избор на комисии с мотива, че той е направен незаконосъобразно. Последваха и искания за нейната оставка от страна на групите на ГЕРБ, СДС, БСП и Има такъв народ. Как ще се реши кризата в общинския съвет? По темата мой гост е общинският съветник от ГЕРБ СДС Димитър Вучев. Здравейте, добре дошли. Добър вечер, благодаря за поканата. Благодаря, че сте тук. Господин Вучев, имаше ли основания Вяра Тодева да върне избора на комисии в Столичния общински съвет? Вижте, аз не съм юрист и не ми се иска да спекулирам с юридическата тематика, но всички ние видяхме какво се случва в общинския съвет. За да го има това заседание, което беше оспорено от областния управител, гласува цели общински съвет. Всички политически групи бяха за. Тоест, обективно погледнато, абсолютно всички бяхме замесени в това начинание. Тя може би е имала някакъв мотив юридически, но в крайна сметка и тези, които я подкрепиха след това групата на ППДБ и Спаси София, също гласуваха за това заседание. Така че това е абсолютна политическа атака. Ние сме наясно с това нещо. Това беше и причината да поискаме нейната оставка и държим на това свое искане, тъй като смятаме, че един човек, който е чиновник, в крайна сметка назначен на публичен пост, назначен, подчертавам назначен, превиши своите правомощия и се появи за един ден като господин за един ден, само че политик за един ден. Да чуем и нейната гледна точка. Вчера тя гостува в Добро утро Европа. Ще чуем част от нейното участие и след това ще коментираме. Това заседание не беше проведено по правилата, не беше даден законовия срок от 3 дни, за да могат всички общински съветници да се запознаят предварително с материалите и да формират своята воля. Така че за мен нямаше никаква причина да не го върна. Материалите трябва да бъдат предоставени в секретарията на СОС най-малко 3 дни предварително, за да могат всички общински съветници да се запознаят. Съответно, съгласно законовото изискване, пък материалите трябва да бъдат публикувани и на интернет страницата на Столичния общински съвет. Или чухме гледната точка на областния управител на София Вяра Тодева. Съгласявате ли се, че имаше нарушения процедурни в това заседание, в този избор на комисиите? В избора на комисиите нямаше нарушения, тъй като той беше съвсем прозрачен. В крайна сметка, Общинския съвет е демократичен орган. Там има 61 човека, които са представители на софиянци. Там се решава чрез демократичен избор. 30 и няколко човека гласуваха това да бъде състава на комисиите. В крайна сметка това беше мнозинство. Тоест, това би следвало да бъде състава на комисиите. Тя, разбира се, има своето основание, областната управителка, вероятно да го върне. Пак казвам, основно политически основания. Ще има ново гласуване и пак в залата 61 човек ще преценят дали това да бъде състава на комисиите, да има някакви промени. Предстои след 2 дни да видим. Поискахте оставката на Вяра Тодева. Тя каза, че няма да я даде. Има ли обаче някакви индикации от страна на централната власт, че след ротацията тя ще бъде сменена? Трудно ми е да кажа. Вие виждате, че по почти нито едно направление нямаме ясна информация какво точно ще се случи с ротацията. Има различни спекулации. Това, което аз виждам от медиите, без изобщо да имам някаква детална информация, че се говори за някакво ново министерство, което евентуално би могло да се появи. Всякакви спекулации, така че всичко е на масата. В момента очевидно текат някакви преговори. Очевидно и напрежението покрай тези преговори е много високо, така че предстои да видим, както се казва. Очаквате ли да се стигне до нова криза в Общинския съвет във връзка с решението на госпожа Тодева или според вас в четвъртък, когато е насрочено следващото заседание, ще се препотвърди това, което беше гласувано миналата, по-миналата седмица всъщност? Гледна точка на групата на ГЕРБ СДС, ние ще потвърдиме нашия вод в посока, която направихме и преди 2 седмици. Силно се надявам, а и виждам, че такива сигнали от останалите политически групи, че те също ще потвърдят своя вот и в крайна сметка ние най-после да започнем да говорим и да работим. Не само да говорим, защото нека сме честни, над 3 месеца вече изгубихме в постоянни всякакви процедурни хватки, надцакване. Всички бяхме част от това нещо. Аз лично дори не бягам от отговорност в този смисъл. И ние бяхме част от този процес. Понякога, може би не в перфектна конотация, може би не с абсолютно перфектни аргументи, но в крайна сметка органът трябва да заработи, защото искам да ви кажа, аз на предишни дни избор бях избран за председател на Комисията по бюджет и финанси.
Една от най-важните комисии в Общинския съвет. Няма важни, маловажни. 14 са комисиите в Общинския съвет. Всяка една е важна. Плюс това, нека да отбележим, че всеки един общински съветник може да посещава всяка една от тези комисии, да изказва мнение. Така че това е малко пресилено като твърдение, коя е важна и коя не е толкова. Така да, но там минават парите на столицата. Този не е малък бюджет от 2 милиарда и половина. И всяко едно нещо после се решава в зала, в Общинския съвет, с всичките 61 общински съветника, така че каквото и да реши тази комисия, то може да бъде после в зала поменено. Но искам да ви кажа, над стотина вече преписки чакат да бъдат прегледани. Това са районни кметове, това са доклади включително на кмета Васил Тазиев. Това са казуси малки и големи, всякакви хора, които имат някакви битови казуси, до включително бизнеси, които имат някакви спънки с работата. Така че това е всъщност работата на Общинския съвет. Моят апел е да оставим политиканстването максимално настрани и да започнем вече да работим. И силно се надявам в четвъртък да има вече финално решение по отношение на комисиите. Областният управител, ако иска да протаква процеса, може и да го забави още. Пак да върне решението. Ние пак да изгубим още поне 2 седмици. Така че се надявам това не се случи, разбира се, но е възможно на масата. В името на прозрачността обаче на гражданите може би се дължи обяснение как се стигна до това странно мнозинство. Да, подкрепихте предложението на Продължаваме промяната, Демократична България за председател на столичния общински съвет господин Цветомир Петров, но след това те останаха някакси в изолация, получиха само председателство само в 3 от тези 14 комисии в столичния общински съвет, а пък това шарено мнозинство, което се образува между ГЕРБ, БСП, Синя София, части от Възраждане. Как се получи? Как се случи? Случи се поради упорството на групата на ППДБ и Спаси София. В крайна сметка на тях им бяха предложени 6 от 14 комисии. Това е почти половината. На база това, което получиха като гласове в Общинския съвет, това е пропорционално. И всяка една от групите и във всяка една комисия има пропорционално представителство. Преди малко говорихме за комисията по бюджет и финанси. 17 човека е общо комисията, 4 човека е групата на ГЕРБ СДС. Нали разбирате, че ние четиримата не можем да направим нищо сами, освен ако не потърсим някакъв вид разговори с останалите групи. Така и във всяка една друга комисия. ППДБ и Спаси София имат най-много членове във всяка една от комисиите и така и трябва да бъде, защото са най-голямата група. Стигна се поради тяхното упорство. Тоест, вие сте им предложили председателство в 6 комисии и те са казали, ние не искаме. Да, направиха си отвод от 3 от тях. Интересно защо само от тези 3 не направиха отвод от всичките комисии. Това също е предмета, но там може би анализаторите трябва да дебатират за вътрешните процеси в ППДБ и Спаси София. Казвате, че има някакво разделение ли? Аз това го виждам и мисля, че цяла София го вижда. Не искам да спекулирам, това пак са някакви догадки, но мисля, че е факт, защото хората на Спаси София си направиха отвод. Тези на ПП, част от тях останаха като председатели. Очевидно има някакси нееединност в тяхното мнение, но това, пак казвам, не е най-важното. И тези хора, които са председатели на комисии, също не са и толкова важни и ключови, колкото им се отдава значение. Отново отбелязвам, че броя в комисиите на отделните групи е това е нещо, което е важно. Важно е изобщо какво е твоето представителство, в която и да е комисия, така че това се спекула. И а коалиция ли е това, което се случи при избора на комисии? Коалиция ли е това мнозинство, което се формира? Коалиция е точно толкова и колкото можем да кажем, че имаше коалиция по отношение на избора на председател на Общинския съвет, където бяха избрани всички. Всички гласуваха за този председател. Почти имаше много малко вотове против и въздържали се. Няма коалиция между никой и това впрочем е и, как да ви кажа, това е големия проблем на този общински съвет, защото за да върви работата, трябва да има ясни договорки между конкретни политически групи. Да, трябва да е ясно кой ще носи отговорността. Да се знае какви са ангажиментите, какви са границите. Сега в момента няма такова нещо и основната причина да го няма това нещо е най-голямата група. Аз съм общински съветник от 2019 година. Миналия мандат ние водихме много тежки разговори с ВМРО. Тогава те бяха нашия коалиционен партньор. Имали сме всякакви ситуации. Те са ни се сърдили, ние сме им се сърдили. Но в крайна сметка това беше коалиция, която работеше. С определени отстъпки, с определени разговори в моменти. Но това беше работещото мнозинство. Сега в този общински съвет няма такова мнозинство, защото ППДБ и Спаси София не пожелаха да има.
миналия мандат, ние потърсихме ВМРО, ние направихме тази крачка да има подобен тип коалиция. Този път нямаше такива опити от тяхна страна, което ще ни вкара в един доста тежък мандат. След местните избори, представители на ГЕРБ СДС в Общинския съвет казаха, ние ще бъдем опозиция. Оставате ли още на тази позиция или вече имате амбиции през Столичния общински съвет, през различни мнозинства, в които бихте участвали, да управлявате всъщност София? Категорично сме опозиция в рамките на този мандат. Ние ще предлагаме нашите решения. Ако те са приети от Общинския съвет, разбира се, ние ще бъдем радостни, но в крайна сметка нашата роля ще бъде изцяло опозиционна и в основата си да показва дефектите на това управление, които вече ги виждаме. Състоянието на града не е такова, каквото го оставихме. Опозиция на кого? Само на кмета ли ще бъдете? Не само. Защото те очевидно нямат управляващо мнозинство в Общинския съвет. Не само на кмета, и в рамките на Общинския съвет опозиция и на най-голямата група, която в крайна сметка има всички лостове и механизми да направи някакъв вид управление. Може и това, което до сега дискутирах, да все пак да не се случи, да имам някакво мнозинство, ние ще останем опозиция на това мнозинство. Оставате ли уверен, че и след четвъртък ще бъдете председател на бюджетната комисия? Това категорично не е важен въпрос и не е въпрос, който по някакъв начин има чак толкова важно отношение нито за мен в лично качество, нито чак толкова за нашата група. Важното е да се върши работа и аз се надявам, който иде председателя на тази комисия да свърши работа. В крайна сметка той затова ще бъде там. Въпросът е, има ли някакво отегляне от част от общинските съветници, които подкрепиха вас, които подкрепиха този състав и това председателство на комисиите, което беше върнато от Вяра Тодоева? Или си оставате един и че така както сте се избрали, така ще продължите? Аз не съм участвал в разговори. По моя информация изобщо не е имало и такива разговори в последните дни. Това е мое лично очакване, че вота ще бъде потвърден, но в крайна сметка наистина това са някакви догадки. Нямам конкретна информация. Добре, тъй като в тази бюджетна комисия ще трябва да бъде разгледан бюджета на София, който все още не е прият, времето изтича. Ще бъде ли подкрепено според вас предложението на кмета Васил Тързиев за финансовата рамка? Вижте, този бюджет до голяма степен е бюджета, който Йорданка Фандъкова, последния бюджет на Йорданка Фандъкова, който беше гласуван с закъснение. Знаете каква беше миналата година политически. Държавният бюджет беше прият много късно, съответно и общинските бюджети бяха прияти много късно. Този бюджет беше прият на 14-ти, ако не ме лъже паметта точната дата, септември. Тоест той е доста скорошен. Препотвърждават се голяма част от проектите. Това са проекти на районни кметове на ГЕРБ, на самата госпожа Фандъкова и нейната администрация. В 95% това е такъв бюджет. Има обаче ни 5%, в които виждаме творчество от страна на новата администрация на Васил Тързиев. Тези 5% ние намираме за неудовлетворителни, така че трудно можем в момента да подкрепим такъв бюджет. Ще направим нашите предложения за корекции. Ако те бъдат одобрени, тогава вече ще видим каква ще бъде ситуацията и какво точно ще бъде одобрено. И ние ще проследим. И един коментар на нещо от днешния ден на финала. В вестник сега се появи информация, че Васил Тързиев е започнал така подмяна на кадри в направление архитектура и градоустройство. Знаете ли за какво става въпрос? Били са поканени някакви хора да напуснат доброволно? Да, чух за този казус през миналата седмица. Споделиха ми хора от администрацията. Очевидно се случва някаква трансформация на вътрешно ниво. Там имаше един силен човек в това направление архитектура и градоустройство, архитект Любо Георгиев, който преди броени дни каза, че няма да работи с кмета. Какви са причините за това нещо? Силно се надявам да разберем също. Но всъщност това нещо, неговия отказ да работи, отключи някакви вътрешни процеси на трансформация. Силно се надявам да е за добро, но имам своите опасения. Ще проследим. Благодаря ви за разговора. Димитър Вълчев, общински съветник от ГЕРБ СДС, беше мой гост. След минути продължаваме с най-важното от света.